В златната светлина на изгрева, над безкрайните долини, се издигат планините, вечни стражи на тишината и чистотата. Те не са просто част от природата, а живи символи на духовната висота и вътрешната сила, които всеки човек може да постигне. В учението на учителя Петър Дънов, планините са храмове, където душата се освобождава от тежестта на ежедневието и се докосва до божественото. Всяко изкачване по стръмните склонове е път към преодоляване на собствените слабости, страхове и съмнения. Сред кристалния въздух и слънчевите лъчи, човек усеща величието на духа и се изпълва с нова, жива енергия. Планината възпитава смирение, да се преклониш пред нейната могъща сила, да се учиш на търпение, постоянство и вътрешна дисциплина. Дори най-малкото усилие по пътеката нагоре укрепва волята и отваря сърцето за радостта от живота и красотата на света. Посещавайки планините, човек се учи да цени тишината, хармонията и светлината, които носят покой и вдъхновение. Нека запазим това усещане за висота и чистота в ежедневието си, да носим в себе си спокойствието и светлината на върха, да бъдем добри, светли и устремени към духовни върхове, които ни водят към истинската свобода и вътрешен мир.